И така, хора, добре дошли в този клип, в който ще говорим за историята на Вонстър. Ютубърът, който напоследък почна да стримва и играе само 99 нощи в гората. В началото на YouTube каналът на Вонстър виждаме, че той качва на Fortnite клипове и шортове. А той е доста добър на Fortnite и до ден днешен. Той в началото на каналът качваше доста интересни Fortnite видеа. Примерно 50 мита, как спечелихме 1000 лева от този турнир и подобни неща като раници, кирки, глайдери и скинове, колко проценти го имат и колко проценти рядко. Той дори по едно време на Fortnite кариерата си успя да направи 2000 победи, което си е доста. Вонстър качваше такива и такива видеа в продължение на месеци и дори година. И след време, лека по лека, почна да се ориентира към истории и такива Fortnite измамници, лъжци и най-мразените хора в историята на Fortnite. Ето го първото му такова видео, но не е за Fortnite. Ето тук виждаме първият му такъв подобен клип с именно заглавие защо българските Fortnite ютубъри и изчезнаха. А на тъмнея пише къде са. Виждаме Dynamix, HyperKong и Corkscrew. Вонстър беше продължил с такива видове клипове и беше качил видеото кои са най-обичаните български ютубъри. Продължаваше и до ден днешен. Той видя, че Fortnite не е неговото занимание и почна да прави само такива видеа, в които просто казва провален живот, най-мразен човек и някакви истории. Примерно като най-големите скандали в България, български живот, Спаси Емил Каменов, най-големите спорове, русалки и такива неща. А ето тия видеа са ми моят любим тип. Кой български ютубър има най-скъпата кола? Кой футболист има най-скъпата къща? Кой футболист има най-скъпата кола? Кой ютубър има най-скъпата къща? Тия видеа много ми харесват и дори има бока мястото, където винаги е победителят. И така. Много ми хареса апартамента на Дани в последният му клип. Кой ютубър има най-скъпата къща? На Мистер Бист имението също е хубаво. Не, беше за $1. На Speed също беше хубаво. Има си басейнче, имение и така. А да не говорим, че кой футболист има най-скъпата къща, така че Роналдо има личен остров и дори го подари на приятел, защото Роналдо е много богат, което тази информация Вонстър е прекалено важна. Така че благодаря ти за твоите клипове и до днен днешен качваш такива неща. Така че да, продължавай, опитвай се и не се отказвай. За мен е това, хора. Чао, чао!